Какви психологически нужди удовлетворява на автора и на публиката тази първа твоя книга? Като първо дете е първата книга. Потребността да се изявиш, понякога да изкрещиш. Книгата се казва Кънтя като мълчание. Потребността да се разголиш, но не ексхибиционистично, по-фино, по-еротично, по-творчески. Много е ценна за мен и надявам се, че е важна първа стъпка към нещо още по-голямо и по-смислено. Първоначалният ръкопис, с който се запознах, който Веско ми даде, ми беше толкова интригуващ, толкова въздействащ, изключително талантливо написан, но когато после и после претворявахме тези творби и той с голямо усилие израстяваше всяко стихотворение, аз виждах с колко труд се ражда неговата красива поезия и действително тази книга може да те обогати с толкова експресивни картини, с толкова смълчани викове, с образи, които действително се разтварят в човешката душа, че просто имаш нужда да я четеш и препрочиташ и да я преоткриваш все по-нова и по-интересна и въздействаща. Не сме и очаквали автор, който има своето академично битие и вече доктор по клинична психология, да не се отнася сериозно и ангажирано с редактирането на текстовете си, така че не е изненада, че трудно се раждат текстовете. Това обичайно пък влияе добре на качеството им. А как гледате пък и другия тип писане, леко писане? Чуждо ми е. Значи 3 години ми отне направата на тази книга, като в тези 3 години влезе и конкурса за дебютен ръкопис, който спечелих на Фонд Култура, за да може книгата да бъде финансирана, редакция, корица, рецензии от едни много големи имена в съвременната поезия, да ги спомена, освен Татяна Йотова, която чухте. В книгата са публикувани думи на Петър Чухов. В интернет пространството паралелно с книгата се появиха няколко дълбочинни рецензии на Елка Василева, на Калин Терзийски, на Роза Максимова, а редактор на книга е голямата бургаска поетеса Роза Боянова, която е завършила Шуменския университет и ако не се лъже, е печелила първа награда тук в Шумен на конкурса Боян Пенев, така че по-скоро смятам, че стойностното се ражда с много мъки, родилни мъки. Всяка книга си има имплицитен читател или такъв въображаем читател, към който автора насочва книгата. Понякога той има ясна идея какъв човек иска да разгърне книгата му, друг път той не до толкова определен. При вас как процедирахте? Има такъв читател, някакъв имагинерен по-скоро и той е много самотен. Той е философ с книга под мишница или с някое хубаво списание. И както е написал Борис Христов, винаги е въгъла. Така си го представям. Чудак, чудак. Има ли обаче достатъчно да бъдат такива читатели, които да посегнат към тази стихосбирка или пак сме в ситуацията да отчетем, че едни стойностни текстове, положени в едно добро книжно тяло, не могат да стигнат до достатъчно широка публика. Нещо, което е проблем във всички малки литератури, малки езикови общности, каквито имаме в България. Творбите в Весковата книга са високочастотна поезия. Просто даже съм му казвала, че това е по-скоро елитна поезия за хора с много висока ерудиция, с огромен така интерес към света и с пространствено мислене. И за това надявам се и много се моля тази книга да бъде прочетена, да бъде открита, да бъде намерена от тези хора, от които зависи нейното и популяризиране, и четене с критичен оттенък. Просто да бъде забелязана тази книга и да извоюва своето достойно място в съвременната българска поезия. Втората книга е почти готова като ръкопис. Редактор ще бъде този път Татяна Йотова и ще бъде, смея да кажа, по-силна от първата. Заглавието? Избрано е. Казва се Ракурси към чудачеството.